Здравейте, аз съм Георги Топчийски и днес ще ви покажа как се прави кикфлип. Значи, за старт първо трябва да можете да карате скейтборд. Второ, когато застанете ето така, с пръстите трябва да ви тук са 4 болта и тук са 4 болта. Трябва пръстите така да са ви между... Трябва да са ви между 4 болта. Ето така. Другия крак трябва да е ето така с пръстите. Значи, когато направите ето така, трябва да натиснете назад и когато първо и трябва да се научите да правите и оли. Олито се прави ето така, като направите ето така. Ето така. Олито се прави, като сте направили ето така с пръстите между болтовете и отзад това, като го натиснете и ето така изпращате нагоре. Така към кикфлип. Когато натиснете така, трябва почти като олито, само че трябва да го избутате ето така настрани. Ето. Аз не мога да го правим. Много гледай.